Чудили ли сте се как бързо да разкриете истинските намерения на някого? Ето една тайна. Има един мощен въпрос, който може да разкрие дали имате работа с нарцисист. Представете си, че можете да се спасите от месеци, дори години, емоционални сътресения, като зададете само един прост въпрос. До края на това видео ще знаете точно какво да попитате, за да разкриете истинските мотиви на нарцисиста. Ето го въпроса. Как се справяш с критиката? Този въпрос може да изглежда невинен, но е изключително показателен. Нарцисистите трудно приемат каквато и да е критика. Те може да реагират защитно, да прехвърлят вината или дори да се опитат да обърнат ситуацията, така че да се чувствате виновни за въпроса. Те често се затрудняват да признаят, че са сгрешили или да поемат отговорност за действията си. Ключови признаци на нарцистично поведение. Как да приложите това? Следващия път, когато не сте сигурни за намеренията на някого, небрежно задайте този въпрос в разговора. Обърнете голямо внимание на техния отговор. Не само на думите, но и на тона и езика на тялото. Ако реагират прекалено защитно, пренебрежително или се опитват да обърнат ситуацията срещу вас, това е червен флаг. Ако сте уморени от нарцисисти и искате повече инструменти, за да се защитите, натиснете бутона за последване. Помнете, че вашето време и енергия са ценни и заслужавате връзки, които ги уважават.